Malo pre ste rekli ono što je jako bitno, razgovarali smo i sa vašom koleginicom. Montana i Pirot imaju dugogodišnju saradnju. Imaš 10 godina već, 10 godina, tva je pet ili šesti projekt koji ispolnjavamo zavmesno i sa sigurnost njama da bude posledan. Ono što je važno, to što ste rekli, šta planirate dalje o tome šta ste do sada uradili, znači, to znamo. Planirame, one na tozi etap, tva koje sme planirali je na faza ideji. Едното е превенция на риска, аз го споменах, изграждане на система за видеонаблюдение в Монтана и в Пирот. Следващата в тази посока, следващата идея в тази посока е закупуването на нови автомобили за пожарогасене, за превенция на пожари. Закупуване също на специализирано полицейско оборудване също е част от, тъй като двете общини са гранични, от двете страни има нужда от такова допълнително оборудване. В посока на подобряване на социални и на културни звена на двете общини е така доста добро подобряване на базата за култура, както на дом култура, така и на театъра в Монтана, на училища, на социални заведения, на детски градини, изграждане на нови спортни съоръжения, като нови площадки за мини футбол, изграждане на нови зали за спорт. В Пирот залата е почти изградена за водна топка, но все още община Пирот търси финансиране за доизграждане. Така че и те има над 15, които в зависимост от опциите, които програмата позволява да бъдат финансирани, ще бъдат развити съществен проект. Какви са информации, като се очаква нови конкурси? Не мога да кажа конкретно, очаквам да бъде до средата на следващата година. Хвала. Не мога да се ангажирам, така мисля.